Тук съм в едно малко селце в Боливия, някъде на планината. Един човек ме приюти, защото нямаше място за спане никъде. И едва намерих и бензин. Получи един продаваше в туби, защото утре няма много бензиностанции по пътя, където се пътувам. И тук съм в центъра и много ми харесва музиката. Млади хора танцуват и свират и пеят.